Здравейте, вие сте с предаването за Алианса НАТО 2007. Днес програмата ще видите. Държавната комисия по сигурността на информацията на 5 години. За годишнината и промените в закона за защита на информацията, гост студиото, председателя и Цвета Маркова. За последното заседание на парламентарната асамблея на НАТО, секретаря на българската делегация Борислав Пенчев. В редовната ни рубрика партньорствата на НАТО с Джейми Шей и посещението на Вацлав Хавел в главната квартира на НАТО през 1991 година. Сега казвам добре дошла на Цвета Маркова. Благодаря, че приехте поканата ни. Така, изминаха 5 години, откакто този орган съществува. Вчера имаше кръгла маса в Шератон, на която вие казахте идеите за промяна в закона. Казахте, че са 2,5. Така е, 2,5 са. И всъщност за какво се отнасят? Отнасят се до персоналната сигурност, до проверката на лицата. Имат за цел да улеснят тези проверки, да облекчат проучващите органи, службите за сигурност, които проучват лицата, да намалят броя на проучванията. Технически това ще се получи, когато разрешението се издава не за длъжност или за функция, а за ниво и за срок. В момента, ако един началник отдел получи разрешението си, да кажем, днес, другата седмица бъде повишен в директор на дирекция, цялото проучване ще трябва да започне абсолютно от начало с попълване на въпросник, прилагане на свидетелство за съдимост, медицинско свидетелство и всичко останало. Както виждате, няма никаква логика това да е така. Това, разбира се, което предлагаме, не лишава проучващите органи от тяхното задължение да извършват текущ контрол. Тоест, по никакъв начин не снижава критериите по отношение на лицата. А ако се премества от едно ведомство в друго, да речем от Министерство на отбраната в Министерство на външните работи? Би трябвало също да важи разрешението. По-особения случай, който представлява интерес, е проучването на службите за сигурност, които съгласно член 11 проучват сами себе си, но това е частен случай и те ще продължат да го правят така, както изисква закона. Другата поправка, която предлагате, е свързана с индустриалната сигурност, която е много важна, защото много български компании искат да участват в търгове на министерствата, търгове на НАТО. Точно така. Много български компании искат да участват в търгове на НАТО и ние считаме, че този процес би могъл да бъде улеснен, когато проучванията по индустриална сигурност се издават не за всеки един конкретен договор, както изисква закона в момента, а също така за ниво и за срок. И това ще даде възможност за участие в търгове на национално ниво, Министерство на отбраната, вътрешни работи, външни работи, така също и за участие в търгове на НАТО. Тази препоръка беше отправена към нас от експертите, включително от НАТО и от Европейския съюз, както устно при доклада, така и писмено в техните. Колко време отнема едно проучване за индустриална сигурност на една компания? Ако искам аз да участвам в търг на държавно ниво или на това. Дали по някой път до сега не е ставало така, че фирмите, благодарение на това, че не са могли да получат? Със сигурност е ставало така. Без да е необходимо да цитирам конкретни случаи, имали сме и поводи да изследваме този процес на проучване. Има инструктивен срок, който е около 3 месеца за проучване на лицата. Няма никакви срокове за проучване на фирмите. Така че можем да кажем, оптималният срок е някъде около 6 месеца. Имали сме случаи, разбира се, когато това продължава и години. Така, сега остана за едната втора промяна. Да поговорим за служебната. Едната втора промяна се отнася до служебната тайна и отново е в посока на концептуално ниво облекчаване на режима. Конкретната промяна се отнася до служебната тайна. В момента служебната тайна с ниво на информация, служебна тайна се работи по същия начин, по който с по-високите нива. Ние целим да облекчим режима и доколкото се касае до информация на НАТО и на Европейския съюз, той да бъде приведен в съответствие с регламентите на Европейския съюз и директивите на НАТО. Така, ваши са думите, че при запитвания към НАТО, те общо взето са ви казали, оправите се сами по процедурата. Ние искаме финалния резултат. Да, отговаряли са, че това е национален въпрос. Ние искаме от вас постигането, покриването на определени критерии, визирани в споразумението за сигурност и в директивите по
съответните видове сигурност. Как това обаче да бъде постигнато е въпрос от национален... въпрос с национално значение. Между другото, как ви се отрази 10% съкращение? Съкратихме 11 души, всъщност 11 бройки, както се изразяват обикновено кадровиците. Живо месо не сме рязали, така че отрази се, разбира се, неблагоприятно, защото макар и не заети тези бройки, даваха възможност да бъдат попълнени. Считам, че и сега администрацията е недостатъчна и натоварването, с което работим, е максимално. Питам ви, защото България стана пълноправен член на Европейския съюз и сега, вероятно, ви се налага малко повече да работите, отколкото преди това. Със сигурност в пъти работим повече в сравнение с предприсъединителния период и за НАТО, и за Европейския съюз. И трябва да бъде ясно на всички ръководители на ведомства, че обема на информация от тук нататък ще нараства, защото с ангажиментите, които имаме като пълноправен член, от нас ще се очаква едно абсолютно адекватно, пълноценно поведение и отношение във всички възможни форуми, процедури, заседания. Така че членството е един предмет на, дори бих могла да кажа, на бъдеща консумация. В момента все още сме в адаптационен период. Така казахте, че в процеса през годините от предприсъединителния период до реалното членство е имало много интересни моменти, когато комитетите на НАТО са били затворени поради някаква такава причина. Имаше много интересни, много трудни моменти. Всичко това доведе до натрупването на огромен опит и в състава на комисията, и на нейната администрация. Изискваше се понякога реакция от порядъка на часове. Невероятната възможност, която имахме като орган, е да правим нещо за първи път, нещо, което никой никога преди нас не беше правил в държавата. Така че мога да кажа и в личен, и в професионален план сме изключително удовлетворени от резултатите, които сме постигнали. А на подчинените си какво искате да им кажете? Или какво им казвате всяка сутрин, като отидете на работа? Хората, които работят с мене, знаят, че разчитам изключително на личната им мотивация. Никога не използвам страх, което вероятно е грешка. На моменти си давам сметка, че страха като двигател върши по-бързо работа, отколкото работата върху нагласите и така една дълбока личностна мотивация. Отнасям се с тях едновременно и като приятел, и като така съветник, и като човек, с който може да се обсъждат на експертно ниво въпросите. Това е така наречение, значи по критериите на системата Hofstede, това е така наречения англосаксонски хоризонтален модел на управление. Вероятно ще се изисква доста време, за да подобни модели да дават добър резултат. На този етап мога да кажа, че е много трудоемко все още. А какво искате да им кажете от тук нататък? Какво трябва да правят, за да вървят нещата както трябва? Всъщност те са изготвили тези поправки техни. Да, смятам, че нещата вървят добре в момента. Имаше известни тенденции към намаляване на мотивацията към края на мандата. От хора в подобна ситуация съм чувала и знам, че това е нормално да се получи. Това се случва примерно на всички нива на изпълнителна власт, на всички мандатни позиции. Мисля, че това, което им дава истинско самочувствие обаче, е всичко това, което заедно сме направили, което е много високо оценено и от инспекциите на НАТО, и от Европейския съюз. Това са добри думи за завършек. Всичко, което сме направили заедно, е добро. Благодаря ви за участието. Редовната ни рубрика с Джейми Шей. Какво представляват партньорствата на НАТО? 1991 година, първото посещение на държавен глава от Централна и Източна Европа в главната квартира на НАТО в Брюксел. Кадри предоставени специално от отдела по публична дипломация на НАТО.
Партньорство за мир или ПЗМ, защото, както знаете, вече всичко в НАТО е сведено до акроним. Програмата е едно от тези много важни нови неща, които НАТО прави през последните 10-15 години. Най-вече след края на студената война. Партньорство за мир е партньорство в сферата на сигурността между Алианса и други 20 страни в региона, в който действаме – на юг, на север и на запад. Тази програма беше изработена в средата на 90-те години, защото след края на студената война ние разбрахме, че това, което трябва да правим, е да разширяваме сътрудничеството си с страни, които сме считали за противници по времето на Съветския съюз, които са били част от Варшавския договор. Една от причините, поради която правим това, че си сътрудничим, е, че много от тези страни, които са били наши противници, проявиха желание да станат част от НАТО, от тази отбранителна общност. Партньорство за мир се оказа много добър инструмент, с който можем да им помогнем и да ги подкрепяме и да ги съветваме също, за да могат да трансформират въоръжените си сили и системите за сигурност и да покрият критериите за членство в Алианса. Ние разбрахме също, че има и много други страни, които не искат да се присъединят към НАТО или поне не искат да го направят в обозримо бъдеще и какви трябва да са ни взаимоотношенията с тези страни. Да не трябва да се сътрудничим с тях, да не им говорим. Разбира се, че не. Страни като Русия или Украина или страни в Европа като Австрия, Швейцария или Финландия, които са неутрални, ние направихме извода, че те са много важни за изграждането на европейската сигурност. Те могат да подсигурят, например, войски за мисиите ни, да подсигурят също и военни бази. Това е важно по отношение на сигурността и трябва да пристъпим към диалог с тях. Така че решихме да им предложим сътрудничество. Разбира се, не е сигурно дали страните ще приемат или не, но ние срещнахме много положителен отговор от тях. Партньорството казва, че не си длъжен да се присъединяваш към НАТО, че не трябва да си член, за да допринасяш за сигурността, която НАТО трябва да подсигурява. Какво означава партньорството? Мисля, че най-добре мога да ви обясня това, като го сравня с правенето на меню в ресторант. Все едно, че наистина сте в ресторант. Какво става? Вие виждате много богато меню, в което има много продукти и ястия, които се предлагат. Всички имат различни цени и в зависимост от това колко сте гладни и колко пари имате, вие избирате комбинация от тях. Това е, което НАТО предлага на партньорите си. Предлага индивидуални планове за действие за партньорство, по които всяка една страна се движи и тези планове се подновяват периодично в зависимост от това какви са нуждите. Мироопазващи операции, реформа на Министерство на отбраната, демократичен контрол на въоръжените сили или реконструиране на стари военни бази. Това, от което имат нужда страните. По такъв начин се избират правилните действия и нужните програми. Партньорството е много гъвкаво. Всяка страна е сама за себе си и сама избира природата на партньорство с Алианса, което се отнася за много страни. Всеки има избор. Каква е ползата на НАТО и защо трябва да се занимаваме с всички тези дейности? Според мен има две причини. Колкото повече помагаме на нашите партньори по отношение на сигурността им, занимавайки се с техните местни проблеми на сигурността, например с тероризма или унищожаването на стари боеприпаси, толкова по-сигурни ще бъдем ние. Света се глобализира. Да погледнем, например, тероризма. Нестабилността в Афганистан означава нестабилност навсякъде. Ние не можем да строим берлински стени, за да регулираме проблемите. Така че, когато помагаме на тези страни за сигурността им, на първо място заплахите няма да се пренасят на наша територия. Второто е, че колкото повече тези партньори знаят за НАТО и осъзнават какво означава оперативната съвместимост, способността за съвместно функциониране, толкова повече тези страни могат да допринасят за операциите на Алианса. 10% от всички сили на операциите ни са предоставени от страни партньори на НАТО. 10%, които ние не можем да намерим или да платим за тях в рамките на 26-те страни членки. Така че тук става въпрос за много голямо и ползотворно сътрудничество. Както се казва често на английски, ти пазиш гърба ми, а аз пазя твоя. Партньорството се развива наистина много добре и си мисля, че партньорството ще се разраства.
За първи път държавен глава на млада демокрация от Централна и Източна Европа е специален гост на Северноатлантическия съвет. Това е свидетелство за качеството на новите взаимоотношения, които приехме с последната декларация през юли миналата година. Партньорството израства. Нашият съюз пое инициативата за партньорство и сътрудничество с страни, които са били наши врагове. С тях започваме да полагаме сериозни усилия, за да изградим цялостна, свободна, стабилна и сигурна Европа. Позволете ми от името на Северноатлантическия съвет да отправя едно много топло добре дошъл на президента на Чехословашката федерация Вацлав Хавел. President of the Czech and Slovak Federal Republic. Казвам добре дошъл на Борислав Пенчев, който е секретар на българската делегация към Парламентарната асамблея на НАТО. Така, вчера, доколкото знам, се върнахте от пролетната сесия. Да, така е. Здравейте. Пролетната сесия е едно от двете или трите основни мероприятия на тази асамблея всяка година. Допълнение към годишната сесия и една среща, която се провежда ежегодно също в Брюксел на ръководството на асамблеята. На пролетната сесия, която тази година беше в Португалия, основни теми на разговор, може да се каже, бяха операциите на НАТО, преди всичко Афганистан, разбира се, противоракетния щит на Съединените щати и съответно в контекста на преговорите с Полша и Чехия, които се водят, и отношенията с Русия, настоящото им състояние и някои съществуващи разногласия. А кои парламентаристи бяха този път в делегацията от българския парламент? Нашата делегация по принцип състои от, има 6 членове. Това са, някой родител е Николай Камов. Общо след всички големи политически групи са представени. Двама заместник-председатели, господин Ян Янев и Марио Тагарински. Членовете са госпожа Татяна Дончева, господин Асен Агов и господин Четин Казак. Почти пълно беше участието, само господин Янев не можа да пътува. И делегацията ни беше представена във всички органи на асамблеята. Така, как протече? Разбрах, че тази сесия е била в рамките на 4 дни. Какви видове заседания? Така, как беше структурирана цялата програма? В рамките на 4 дни е да, като през първия ден е пленарната сесия, т.е. всички участващи с поканените гости и представителите на правителството на страната домакин на ниво министри най-малко. Най-често това са и министър-председатели, и председателите на парламентите на страната домакин. Практика в последните години е генералният секретар на НАТО да бъде гост на пролетната сесия на асамблеята, което се случи в Португалия. Освен това, специални гости бяха македонския премиер и председателката на грузинския парламент. Това определи основните теми на пленарната сесия, както споменах. Така, вие ги изброихте, но кое беше най-големият акцент? За какво през цялото време се говориха? Винаги в една среща има един акцент, който изплува. Напоследък по срещата това е руският акцент. Така е, наистина. Може би в някаква степен, малка степен неочаквано да бъде до толкова подчертан този акцент, но наистина и на генералния секретар на НАТО, и на председателката на грузинския парламент се наложи да отговаря много остри въпроси от страна на руската делегация във връзка с, както казах, преговорите на САЩ за противоракетен щит в Централна Европа и желанието на Грузия да се присъедини към НАТО възможно най-скоро, което Русия разглежда като някаква, да наречем, заплаха за нейните интереси в региона. На тази позиция, руска позиция, този път срещна много категоричен отпор от страна както на генералния секретар, така и на парламентаристите на асамблеята, така и от госпожа Бурджанадзе, председателката на грузинския парламент, която подчерта, че желанието на Грузия да се присъедини би довело единствено до разширяването на зоната на
сигурност и общи ценности, които НАТО защитава. И в този смисъл по никакъв начин не би могъл да застраши някакви руски интереси в така, региона. Вие усетихте ли в този смисъл хладина в отношенията между така, страните членки на НАТО и така, представителите на Русия? Тонът определено беше по-остър от предишни срещи и то определено може да се каже такъв, този вид диалог не беше иницииран от страна на НАТО, а от представителите на руския парламент на двете камари, които, чието изявления бяха в много категоричен и почти императивен тон, което поставя въпроси за тона, в който ще се провеждат и бъдещите срещи на асамблеята и руския парламент. Какво беше съдържанието на тия въпроси? Русия на какво акцентира? Тоест, каква беше основната теза? Русия изглежда, вижда в широк смисъл казано заплаша на своята национална сигурност, както това може да се изведе още от изказването на президента Путин на конференцията в Мюнхен и в последствие, където дори военните съоръжения в България бяха посочени като аргумент за нарушаване на този стратегически баланс. Те разглеждат американската инициатива като едно връщане към епохата на превара във въоръжаването, което беше доста странна теза и за американските представители и за останалите членове на асамблеята. Тъй като от две години насам, както бе разяснено от представители на Пентагона и от американските представители в асамблеята, се водят такъв диалог с Русия, в който тя получава пълна информация за развитието на този проект. Както американските представители казаха, Русия дори получава информация преди съюзниците да получат такава информация. И всички уверения, че тази система има отбранителен характер, а не нападателен, и че американската страна е напълно отворена към руската страна за информиране, за преговори. И това е непрекъснато тече този диалог. Така, в този смисъл, каква беше позицията на българските парламентаристи? Някои от тях направили изказвания, така включили се в дискусиите, взехме ли страна? По този въпрос по-скоро не. По-скоро това беше на ниво коментари в самата делегация. Това, което основно интересуваше нашата делегация, по което тя взе отношение, беше въпроса с атлантическата интеграция на нашите съседи. Става въпрос за страните от Атлантическата харта. Точно така. И понеже, както стана дума, македонският премиер беше един от гостите на пленарната сесия, към него бяха отправени въпросите, касаещи от една страна негативната кампания, която се води в някакви македонски медии и отражението, което това евентуално би дал на двустранните отношения, т.е. контекста на добросъседския характер, и също така беше повдигнат въпроси за отношението на Македония към предложения план за статута на Косово. Така, по отношение на оценката за напредъка, знаем, че тия три страни очакват да бъдат поканени. Те не бяха поканени на срещата на върха в Рига, очакват да бъдат поканени. Как оцениха така парламентаристите напредъка? Готови ли са, не са ли? Как стоят? Имаше специален доклад на асамблеята за развитието на процеса на интеграция на тези три държави. Както винаги, парламентаристите дават по-ласкава оценка за този напредък, особено що се касае за Хърватия, която се смята за готова да получи такава покана през 2008 година в Букурещ. Там проблема е, че обществената подкрепа за това членство е много ниска, което признават и самите хървати, някъде малко над 50%. Но що се касае до другите, до Македония и Албания, не бяха спестени критиките, които са много подобни, между другото, на тези, които бяха отправени преди време и към нас. Непрозрачност, високо ниво на корупция, лошо състояние на борбата с организираната престъпност, въпреки че в тези две държави пък нивото на обществена подкрепа е изключително високо, в Македонията повече от 90%.
И македонският премиер нееднократно подчерта, че страната му очаква покана през 2008 година и е напълно готова да се присъедини към НАТО. Той дори в този смисъл избягна директния отговор на въпросите на българската делегация във връзка с състоянието на съседските ни отношения. Предполагам, че тези въпроси са били неудобни и отговор не беше получен. Добре, това за тази сесия. Очаквам след следващите пак да се видим в студиото и да обясним на зрителите как са протекли дебатите. Благодаря за участието. С удоволствие. С удоволствие благодаря и аз. Това беше всичко от нас. Очаквайте ни отново през следващата седмица, а до тогава можете да ни пишете на електронния ни адрес. Екипа на предаването ви пожелава спокойна вечер, госпожи и господа.